Няколко думи за нашия оркестър, докато колегите си намерят нотите. Nona Band е създаден през 2001 година и от тогава до ден днешен е събрал доста репертуар. И понеже ще ми е трудно да ви изброя какво свириме, всъщност свириме всичко. Затова ще ви кажа какво не свириме. Седмата, Ленинградската. Няма да можем да ви свириме. Thank you.
Путин in the Крим, а такова да кажа, Путин in the Ritz. Нашия оркестър благодари на прекрасната публика и на всички вас, които останахте въпреки дъжда. Ще ви изпълним едно популярно българско произведение, с което нашето участие тук на тази сцена приключва, и то се казва Хоп-троп! Hop, hop.
още веднъж приятно изкарване на този хубав празник и на здраве! Един момент във времето, специално за вас, независимо от лошото време, дъждовно, един момент, one moment in time. До нови срещи!